Здравейте на всички! Радвам се да ви представя нашата Shift технология, която използваме в суспензиите за нашите торове. Благодарение на нея нашите продукти могат да се съхраняват дълго време без утаяване или слепване на хранителните вещества. За разлика от течните формулации, суспензиите изискват минимално количество вода, за да се разтворят и да останат в лесна за приложение форма. В същото време се запазва тяхната флуидност за лесно приложение. Постигаме максимално насищане с хранителни вещества и можем да добавим допълнителни функционалности за още по-голяма стойност. Нашата Shift технология се основава на принципа на тиксотропията. Какво означава това? Когато е в покой, суспензията остава стабилна и с вискозна консистенция, което осигурява дълъг срок на годност. При разклащане или разбъркване, вискозитетът намалява и суспензията става течна и лесна за нанасене. Само след кратко време тя отново се връща в стабилното си състояние, като гарантира равномерно разпределение на хранителните вещества. Тази технология предлага редица предимства за фермерите и производителите, включително удължен срок на съхранение. Уникалната стабилизация позволява дългосрочно съхранение без загуба на качество. Лесна употреба. Достатъчно е просто да разклатите суспензията преди употреба, за да получите хомогенна и смес с добра течна консистенция. Максимална усвояемост на хранителните вещества. Комбинацията от супер наситени течни хранителни кристали и добавени компоненти гарантира директна и ефективна доставка на хранителни вещества за растенията. И не на последно място – ефективно разпределение. Равномерното нанасене на активните съставки върху повърхността на растенията осигурява оптимален ефект. В обобщение, Shift е иновативна технология в листното торене, която оптимизира съхранението и приложението, като същевременно осигурява висока ефективност на усвояване на хранителните вещества от растенията. Благодаря ви за вниманието. Ако имате въпроси, не се колебайте да се свържете с нас. Гранд Агро България – ексклузивен представител на листни торове Комплесал за България.